Да. Къде се намираме сега? Тук да снимаме малко е тази старт. Стройка. Чакаш ли ме? Там горе трябва да отидем. Сладорче. Шко сладичко. Да. Какво сладичко. Малко ще. Значи, от одеве сме тръгнали да пътешестваме по планините, да изкачваме планините. Значи върха се казва Ернео, който ще покорим с Ели. Мълчахме до одеве, ама викаме да издадем кой връх ще покорим. Намира се над Ая. Къде е Ая? Местността се казва Итуриц. Итуриц се казва местността. Върха Ернео. Ая е между Орио. Обърни. Да. Небето. Накъде? Между Орио и Гитария се намира Ая. Да, ето там. Не е много висок, 1000 метра. Ами се качам на вишката, да пробваме. Да. Тия дървета, ако бех скочил, се прескача. Сега внимава да не се закачиш за... така. Катерим се. Да. О, тя е заключена.
качват. Ами, карай се. Само деца изкачи. То сигурно скатинария е заключена. Да. Еми, няма кой много кицата. Нещо друго. Ами това е да. Гасуме, да. Сега сме тук на Ернио Гасуме. Съчете. Да. Нагоре еми би трябвало сме навето. Тук сме. Да. Червена е нашата. Ако искаш да обиколиш, маршируй. Това цвете го нямаш, така ли? Снимано. Еми, снимай го тогава. Да чуем птичките. Продължаваме нагоре. Да ви кажем, че ако искате да обиколите туристическите пътеки в този район на Гипускоа, трябва на ден да изминавате по 40 км с продължение на 102 години. Още малко имаме да изкачваме. И ще стигнем. Вече сме под върха. Внимавай. Да покажа, са сложили тук един кръсто и са забили. Там има друг, обаче е паднал. Тук има още един по-отгоре. Пак има и вече на върха има повечко. Ето. Не знам каква е идеята на тия кръстове. Трябва да прочетем каква е идеята. Не почивай! Остана малко, не почивай! Да. Ще кажеш, че влизаме в някакво гробище. Да. Готино. Къде бехме? Къде дойдохме? Нашето градче, океана. Айде, вече слизаме надолу. Качки ни върхичето. Сега пак по същия път се връщаме. Това не можах да ви покажа. Това ми харесва тук, че по което е време да дойдеш, ще срещнеш някой човек
и няма да ти е скучно, което и време да е. Вечер, сутрин, обяд. Много им са развити туристическите маршрути. Навсякъде има табелки, бойдисано е, поддържат хората маркировка. Даже и съм ги виждал гори да косат тревата, да може туристите да минават нормално. Спокойно, да не се надраскат някъде по ръчичките от клоните. Изкривих ми крака, без да искаме. Течката. Глатушче. Глатушче. Айде, отивай се. Какво се разбягаха кончетата там? Какво красиво стана. Като падна слънцето по-надолу. Да се ходи по царския път, викаш, да не пресичаме. Спускаш ли се? Звукът на природата. Да, тия звуци са супер. Сега се излегнеш на полянката, да направиш една дрямка 1-2 часа и... приключихме днеска походчето. Вече стигнахме. Да чуете още малко звуци от природата. Желаещите да изкачват върха. Ето там е паркинга, където тръгнахме одеве преди 2 часа и половина. И това е табела, че може с кучета да се движиш по тая туристическа пътека.